И извинете всички тук гледат това видео, аз сме Димигеймера и съм хипер ядоса, защото 40 минутно видео се проведи само с цъкането на F11, без да искам. И ми се спря видеото, което няма да го кача. Вие намерихме тези книжки, в които ти пращат в друг свят, отидох в Нетър, от който събрахме. Ето, копахме, много копахме. 36 диаманта, виждате. Това е недър дърво. Тук намерихме също така и недър. Боровинки, които стават само на недърак. Явно това е хиперяк. Такова направихме си Twitch такова и такова. Казах, че са добавили нови модове. Ние имаме такова. Супер. Значи ще служа него пък. От тази страна. Чакай, не. Значи. Сега ще ви покажа как ще го направим. Направих си две ферми за кокошки и за крави. Сега така. Идеално. За кокошки и за крави и бях дошъл тук, за да бях намерил и дънжън. Въобще ви заби играта. Въобще много работи си бях случили. Сега трябва да видя Дидо. Дидо паче си правя. Така. Окей, запомних по рецептата. Трябва ни повече айрон. 9 се. Трябва да ще е за нищо. Така и така. И един път, с който не знам как се работи. Дидопад. Как се работи с теб? Покажи ми! Дидо е... Я да видим. Тук искам да видя. Дидо е... Упс. Дидо е... нещо, не ни се получава дидопад. Опа. Ста джуджурия как се работи? Да не бия се крафтва. Нещо с нея. Защо няма само рецепти как се правят полшите? Между другото искам да видя това е буздугада. Искам да видя това как се прави. Дускайте как се прави. Гъсток. Лесно. И флейт такова. Добре. Ще идва такива. Добре, сега първо. Това. Много лесен начин. Елементарно. Така, между другото и така, ето ти го. Това и
Ето е, че целите айда да ми служиха за нещо. Сега се базикаш. Сега ми трябва цял флинтен стил. Ужас. Явно няма да намерим скода. Купа си така. О! Добре. Ще още едно айда. Само, че айда да там го пропуснах, не знам, бях... Исках да го делати. И сега с това ще се бие малко, сега да ми се получи. Сега така и така и после така и така. Сега ще си направим един кнайф. Мускет, кнайф, така. Само сега да видим. Ето мускет рол. Така, пепър, гънпаудър и айде, тигът, добре. Значи, скоро няма да го ползваме. Dark Plugs тук. Тук. Чакай. Тук. И само да разбрахме как се използва динопада. Но сега ще отидем малко да се поразходим. Да видим някой друго животно. Да видим някой друг крипър. Так му и да видим дали динопада ще проработи някъде. Тръгваме на дълга разходка. Супер! Това ни трябваше. Ето защо са тръгва на разходки. Ще вземе и... Колко да си засеме? Аз предлагам да засеме... Да почваме да си засяваме по... 10. Ще е най-изгодно. Сега ще ми забиеш, защото ще ми зарежда новите чънкове. Добре, той нещо, как работи, динопада. Вземи го не. Гъфа смът туда да... Summonsby. 40 загубени минути, в които между другото ми се беше бъгнал микрофона и не можех да говоря, така че не го няма опасност за вас, че не съм ви говорил толкова много време. Спокойно бе. Сега ви говоря малко по-старо, защото носа. И сега ми е по-лесно, защото имам нова мишка. Купих си нова мишка. Мишлед. Не мога да намеря нито. Опа. Аз съм на Peaceful. Това не е лошо. Що съм на Peaceful? Да, за малко щях да умра. Трябва ще да му убие един гаст. Не успях да си извадя. Бях забравил, че въобще лък. Долу не сме били.
Гадно е, че не мога да намеря животно от мод живот. Нищо, бълък, вайте бълък. Той, остров. Имахме ли лодка в себе си? Не. А. А. Това ще работи ли? Що? Не знам. Явно аз съм пътен кръг. Кръг. Кръг, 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 кръг. Кръг, кръг, кръг. Кръг, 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 кръг. Пътка, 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 пътка. Не казвам П. Зелену утка, а казвам пътка, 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 пътка. Гъз, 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 гъз. Ужас. Гледай, какво ми става? О, Хавайския полуостров, бейбе. Дай да видим, деко да напишеме. Да е... Бутоп. Ужас. Пак ти изощирата. Ривиел компресор. Приемпресор. О, с диамантите колко ли неща може да правим. Това е диамантен органиста. Фюрдиес. Ето го е. Да. Egg. Splash for partial regeneration. Of regeneration. Опа! Намерихме неща. Има ни водоснабдяване. Това не може да се развали под вода. Не вярвам. Защо да питаме животни, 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 животни? Няма живот. Добре, имам такъв мод анимал. Имам два мода за животни. Що нямам животни? Ще видя после. И мисля да приключим тук този епизод. Така че, да. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте. Дайте положителен вод! Да. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте. Дайте положителен вод за този клип. Харесвайте ми Facebook сайта и айде. Чао, чао от мен.